Твоята милост се види с нас, Господи. Ние Ти благодариме, Отче, за Твоите милости, Боже. Слава да бъде на велики святи. Сега ми, Господи, да ти ядам и виждаш до небето. Ти виждаш всичко, Боже мой. Всеки Боже, Ти виждаш. Виждаш дори търта, Боже. Благодарим Ти, Ти виждаш това.
Това, което живее в ръката ми, е Божието Слово. Библията казва, че всичко стана чрез Словото на Господа. Бог каза да бъде светлина на врачежи, днес е светлина. Това нещо, което държа в ръката ми, има силата да ви благослови. Има силата да ви изцеля. Защото няма аз, нито който и задължително ще ви изцеля. Нещо, което си в ръката ми, той ви изцелява. Божието Слово е силата и да възстановява. Какво да възстановява? Твоето здраве, твоите финанси, твоята вяра и твоето отношение с Исус Христос. Божието Слово има силата да възстановява много неща в живота. И в тази връзка искам да бъде едно слово в името на Сина и Светия. 61 глава на Исаия.
Слово. Кажи, аз вярвам в Божието Слово. Аз вярвам в Божието Слово. Защото Словото на Бога Словото на Бога е вярно. Защото Словото на Бога е вярно. Духът на Господа Йehova е върху мене. Защото Господ ме е помазал да го вествам на котките. Пратил ме да превържа сърце с пришените, да проси освобождение на пленниците и отваси затвора на върдите, да прогласи годината на благоволението Господне и да на възлиянието от нашия Бог, да уличи всички наскърбени, да се прича за наскърбените милион, да им дам венец вместо пепел, милион радост вместо плач, на хваление вместо унил дух, за да се наричат дървета праведност. Амин! Година Господа, за да се прослави Той. И те ще се градят отдавна за простите места. Ще издигнат сегашните развалини и обновят пусти градове, опустошени от много поколения. Искам да ви кажа, че тази Библия, и Библията на еврейския и Библията на православния свещеник са абсолютно една и съща. И това, което пише тук, пише във всички останали. Искам да ви кажа, че се поръчеш, ако ти запустял и запустял село, то този вече няма да запустял. Защо? Защото там, където гледат нашите очи, там гледат Божии очи. И Бог е видял място и той аз, но преди да се роди вие и ние, Бог е видял това място, че ще бъде осветлен от Словото на Бога. И ако в твоето сърце то сега е мало плач и мало е скръб, то сега, то Словото на Бога сега ще е тази Бог. Словото на Бога ще е всичко. Ако до сега в тебе и мало сраза, твоите финанси, твоето здраве, за твоето учение в семейството, лекар, свекърва, снаха, син, баща, то Словото на тази ден може да възпитава тези отношения. Ако си имала такива проблеми с сестро и такива проблеми с братко, който този световен час Бог може да говори нещо ново в живота ти. Бог този час може да ти даде облекло на хваление. Искаш ли да имаш хваление в живота ти? Искаш ли да имаш радост в живота ти? Тогава примирно за своя спасител. Искаш ли да се наречеш дърво на праведност, защото Библията приличава на дървета? Искаш ли да се наречеш дърво на праведност? Тогава приеми Исус за свой спасител. Искаш ли да бъдеш благословен с работа? Искате? Вижте, живеем в много тежки времена. В интерес истината знаем, че тази световна криза ударила много. Себе добра, подrom si libro, todo cielo rayero, y garabeno, paso dute, podrom si libro, todo cielo rayero, y garabeno, paso Благодаря всички.